Здравейте, приятели! Елфригано е на линия и в днешното видео ще ви поговоря за това какво е випасана, какви са различните видове випасана медитации, както и ще споделя малко впечатление за моят първи 10-дневен випасана курс. Най-накрая ми се отвори възможност и тази пролет се включи в един такъв курс, който беше много силно изживяване. Това бяха 10 дни на доста така интензивна медитация, пълно мълчание, пълна отдаденост, пълна лудница, хора. Но затова после. Първо, добре дошли в моя канал, посветен на свободата, здравето и стремежа към един по-добър, по-грижовен и по-разумен свят. Ако сте нови в канала, щръкнете бутона subscribe, щръкнете и камбанката до него, така че да се абонирате и да получавате известия за новите клипове. Сега, започвам. Какво е випасана? Випасана е дума от древния език Пали, на който са записани първите будистки учения. В ранните будистки писания се казва, че випасана е едно качество на ума. Качество на ума, което се характеризира с това да виждаш нещата такива, каквито са. Випасана. Пасана. Или не знам точно къде е ударението, но това значи да виждаш нещата по специален начин. Да ги виждаш дълбоко, с очите на мъдростта. Тоест да можеш да видиш трите основни характеристики на човешкото съществуване. Да видиш непостоянството. Да видиш това, че всяко нещо, което възниква, отминава, всичко, което започва и свършва. Следващата характеристика е да можеш да видиш болката, дукха, страданието, неудовлетвореността, която е възоснова на нашето силно желание и вкопчване в някакви непостоянни неща. И третото е да видиш неаза, там го наричат на липсата на някакъв вечен, постоянен, всеконтролиращ аз, но по-скоро това е да видиш, че ти нямаш пълен контрол над нещата. Това са трите основни характеристики, които като получиш прозрение за тях, евентуално може така да ти помогнат, за да отпуснеш този хват в всичко, в което се вкопчваме. И випасана е едното от двете качества, които трябва да се развива според будистското учение. Другото е самата, т.е. това е спокойствието и чистотата на ума. Казват в ранните текстове, това са крилете на една птица. Випасана е самата, спокойствието и дълбокото вглеждане, което води до прозрение. Нали, за да се получи прозрение, ума трябва да е спокоен и оттам да правиш изследвания, да се вглеждаш дълбоко, за да получиш тези прозрения и да получиш някакво облегчение от страданията. Това е в ранните будистки писания. След това в по-късните будистки традиции под випасана започва да се разбира самото култивиране на това качество. Самата медитация получава името випасана. Тоест, проникновената медитация, която води до тези прозрения. И Сатипатана Сута, още веднъж ще споменавам, това е текста, който е основополагащ за тези проникновени медитации. В нея има 4 основи на осъзнатостта, така ги наричат. Човек развива осъзнатост върху първото е върху тялото, по най-различни начини, върху дишане, положение на тяло, действия, най-важните там всъщност са, нали, върху смъртта и преходността на тялото, върху както и да, няма значение. Втората осъзнатост е върху усещанията, приятни, неприятни, нито приятни, нито неприятни, т.е. неутрални. Третото е върху менталните състояния, като наличие или липса на гняв, наличие или липса на алчност, на похот и разни такива неща. И четвъртите са пак разни ментални фактори. И всъщност випасаната е в всяко едно от тези упражнения, които се правят. За всяка една осъзнатост има различни упражнения, които се правят, но там има нещо като припев, което се повтаря за всяко едно от тези упражнения. И там се включва точно този елемент на випасаната. Без значение какво е упражнението, там се казва, че ти наблюдаваш това нещо вътрешно и външно, т.е. върху себе си и върху другите. Наблюдаваш възникването и отминаването на тези неща. Било то на усещанията, било то на някакви ментални състояния или каквото и да е. Възникването и отминаването. Това е випасаната. Наблюдаваш ги така, че да имаш продължителна осъзнатост и ги наблюдаваш така, че да не се вкопчваш в тях. Без вкопчване. Просто така, като страничен наблюдател. Това е идеята, нали? Да можеш да прозреш възникването и отминаването, без да се вкопчваш в самото нещо. Общо взето, Сатипатана Сута, есенцията й, тя може да се синтезира в следното изречение. Да наблюдаваш спокойно промяната на нещата, без да се вкопчваш в нищо.
Това е Сатипатана сута и випасана и като каквото и да е. И всъщност, въз основа на тази Сатипатана сута, 19 век, края на 19 век, началото на 20 век в Бирма става една малка така реконструкция на будизма, защото вследствие на европейския колониализъм и налагането на католицизма в страните в Азия, будистите са започнали да губят териториалната битка, религиозната битка и са искали по някакъв начин да ангажират населението с някакви будистки практики, за да ги държат, нали, за тяхната традиция, тяхната духовна традиция. И понеже тогава монасите, каквото са практикували, те са го практикували със целодайно, в смисъл, те са си отдали живота на това и техните практики са били прекалено дълги, трудоемки, времеотнемащи. А човека, който има работа и семейство, не може седни да медитира 5-10 часа на ден. Невъзможно. Затова те са взели разни моменти, примерно от тая сутра, и са ги направили така, че да можеш ти в рамките на един час на ден, примерно, да имаш някаква духовна практика и да се придържаш към будистката традиция. И в момента съществуват две основни такива випасана медитации, движения, да кажем, за випасана медитация. Едното е випасана по системата на Гуенка, а другото е випасана по системата на Махаси Саядо. И двете са основани на Сатипатана сута, като са взели просто отделен аспект на сутата. Има разлика в практиките, но се цели точно това, цели са прозрението. В традицията на Гуенка, това е курса, на който аз ходих, такъв 10-дневен курс, те са много популярни и мисля, че 60-те години, може би, започват да се провеждат в Индия, после в целия свят. Гуенка е бил, всъщност, историята му е, че той е живял в Бирма, ходил е там при един учител, който, всъщност, Убакин, мисля, че се казваше, който му е преподал тази техника и тя е насочена върху випасана, върху усещанията. Приятни, неприятни, неутрални, наблюдава се усещанията, наблюдава се всъщност това непостоянство, появяването на някакво усещане, отминаването на дадено усещане, като важното е ти да не реагираш. Наблюдаваш сърбитано, се не го чешеш, наблюдаваш, след малко виждаш как той преминава. Това сърбежа преминава. След това нещо друго, болка. Ако се гледаш по-дълбоко, ако видиш, опа, тя има различен интензитет, променя се, ту се засилва, ту се отпуска, в един момент може и да изчезне. И общо взето наблюдаваш точно това. Постоянната промяна на различните усещания, за да можеш да вникнеш в тази характеристика на непостоянството. На Махаса Саядо е малко по-друга, там се използват разни ментални, примерно, напомнения какво се случва. Примерно, ако нещо те боли, може да си кажеш на ум болка, като се движиш, ходене, стъпване, вдигане. Използват се и като думи, то не точно като мантра, но просто като дума, която да те насочи към случващото се и после да видиш, че и то отминава. Различни традиции, различни подходи, всъщност и двете традиции вече имат тук достъп и в България. Гуенка традицията организира всяка пролет и всяка есен 10-дневен курс. Мисля, че от 2 или от 3 години и в традицията на Махаси Саяло започнаха да организират двуседмичен курс всяко лято. Така че, който има интерес, долу в описанието под клипа ще сложа линкове към двете течения, двете випасана течения, които са. Сега аз ще ви дам малко впечатление от моя курс, който изкарах тази пролет. Наистина, казах ви, това беше едно много силно изживяване. От край време се канях да го направя, но се сезонно бачках и то се съпада края на май месец или пък началото на септември, пък нямах възможност да се включвам, но тази пролет успях. И курсът какъв е? Курсът е следния 10 дни, които са разделени така последния начин. Първите 3 дни се прави концентрираща медитация, която по-скоро може да се каже самата медитация върху дишането, с цел да се успокои ума, усещанията от дишането около нослето и да може наистина да развиеш една много така финна осъзнатост за усещанията, финно усещане за самото дихание. И оттам насетне 3 дена наистина ти по 10 часа на ден го правиш това нещо, долу-горе. След това има 4-3, след това има 5 дена випасана върху усещанията. Правят се като бодискан. От главата до стъпалата, от стъпалата до главата, минавайки през всяка част на тялото, наблюдавайки различните усещания. Първо по-груби, като примерно усещания от дрехи, от болката, като седиш по-дълго време, но след това и някакви по-финни, като разни пулсации, трептения и така нататък. Наблюдаваш
обективно, без, нали, аха, това, онова. Наблюдаваш, има и медитации три пъти на ден по един час, медитация на силна решителност, където ти не трябва да се движиш. Или поне да се опиташ да не се движиш. И всъщност това са много силните медитации, които лично на мен ми помогнаха да прозра тази преходност на болката. Защото в един момент, като седиш много дълго време, започва да те болят я колене, я седалище, нещо, мускулите по гърба, цял ден седиш така, се схващат. Но като наблюдаваш, като сканираш, виждаш, че те се променят. А също, лично за мен, най-силното нещо, което беше на този курс е това, че когато приех болката, тя някак си улекна. В смисъл, аз ви казах за това с двете стрели, където е в будизма. Все едно се ударен с две стрели. Физическото тяло, докато има работеща нервна система, винаги ще има болка. То е... няма начин да е по друг, по друг начин. Но другата болка е психическата. Тази, която идва от болката, нали, да искаме да я примахнем и тя как не се маха и ние се натоварваме още повече и страдаме още повече. Но идеята на будизма е да махнем тая втората стрела на менталната болка. И по време на тези дълги медитации аз успях да видя, че когато се отпусна и приема болката, тя изчезва. На чисто физиологическо ниво, наистина мускула като се отпусне или тялото като се отпусне, те напрягания, които стимулират нервните окончания, те се отпускат и облегчават, нали, на физическо ниво, но също е тук на психическо ниво. Те са много свързани нещата. Да го приемеш, окей, боли, но представи си, ако цял живот те боли, то, нали, е преходно, ще премине, обаче ако стане нещо лошо, е, примерно, аз съм си счупил ръката, махнах си гипса, още е поддута, може би не се наместили правилно, боли ме, не мога да я движа още нагоре, ще ми трябва няколко месеца възстановяване, но ако пък не се оправя цял живот и ако постоянно се стресирам за това, аз постоянно ще съм напрегнат. Ако го приема, окей, това е. То ще свърши в един момент, нали, със свършването на тялото, но когато го приемеш, някак си ментално се отпускаш и го няма това страдание. Физическа болка може и да има за някои неща. Неизбежно е, но идеята е да премахнеш менталното страдание. Та така е. Това е с курса на Гуенка. 10 дни благородно мълчание. В началото, нали, даваш обет, че мълчиш, не трябва да говориш. И това наистина е много интересно, защото ние постоянно сме заринати от всякаква информация. Ето вие гледате сега този клип, после ще слушате някаква музика, някой филм ще гледате, телевизия, хора по цял ден. Най-различна информация ви влиза в главата. Най-различна информация. И когато седнем да медитираме, най-големия проблем на повечето медитиращи, които те първа навлизат в това нещо, е, че те не могат да се отпуснат и да успокоят ума, защото постоянно тая информация, която е влизала, почва да излиза. Мисъл, една, втора, трета, четвърта. То е нормално да излизат мисли, но тя е пълна лудница. А вече, като направиш няколко дни на пълно мълчание, ти не говориш с никой. Точно с това, нали, да не се разсеиваш, да си насочен към практиката. Ние там с две момчета сме в една стая цяла седмица. Само краката си гледаме, брат, че не може да си кажем едно здрасти, да споделим изживявания, усещания, където сме имали. Чак на 10-тия ден казват, окей, вече може така. Малко по малко пускаме говоренето, за да може като влезем, нали, в нормалния живот, да не е някакво шоково за нас. Но знаете ли какво стана? Точно на този 10-ти ден, когато ни позволиха да говорим, нали, то тогава голям възторг, всеки споделя какво е преживял, какво е усетил, какво е прозрял и така нататък. Но тогава като седнеш за медитация, във времето за медитация, и само като седнах и зениците ми почнаха да шават супер много от многото впечатление, от емоциите, от информацията, където сме отделяли. Ума лудва, хора, лудва. Нормално е, в смисъл, така работи ума, така трябва да бъде. Но е хубаво, нали, да си сядаме на дупето. И всъщност, курса на Гуенка, пак да кажа, там представя три основни вида медитации. Всъщност той не представя само випасана медитация, той представя самата 3 дена, след това 5 дена представя випасаната върху усещанията от втората сатипатана, ведана нупасана, или забравих как се казваше точно на пали. Ведана е всъщност усещането, а нупасана е, нали, самата практика на гледането. Както и да е.
випасана върху усещането, и последния ден правят метамедитация. В едно старо видео ви говорих, това е една медитация за култивиране на така доброжелателност, на любяща доброта. Много добре построен курс. Аз лично съм изключително доволен. Много е труден. Не е за всеки. Те затова и в началото имат много голям въпросник, който се попълва, защото випасаната и по принцип самите медитациите са много хубаво нещо, но могат и да навредят. Има доста неблагоприятни ефекти за хора с специфични състояния. Може да доведе до някакви паника атаки, до разни силни депресивни състояния, ако човек е податлив. Затова е много важно хората, които се занимават с това, да се консултират, техният учител да не бъде някой гуру шарлатанин, да е някой, който има поне разбиране, някакво така психотерапия да се занимава, психиатър да е или нещо от сорта, или пък дългогодишен медитатор, който е преживявал различни състояния, за да може да помогне. Защото иначе, нали, само така приказки, трябва по малко, защото ако се отиде на един такъв курс, хора, това е изключително трудно. 4 часа сутринта, бам, гонга звънва, 4:30 се почва медитацията. Сутрин има примерно там към 2 часа и нещо медитация, закуска, малко почивка, след това медитация до обяд, хапване на обяд, малко почивка, медитация до вечерта, след обеда за новобранците има закуска, някаква плодова, за старите кучета само чай и вечерта пак медитация и лекция. В смисъл, събират се към 10 часа седене. За неподготвения човек това е изключително много. Специално, нали, аз поне с йога се занимавам долу-горе, ми е окей, мога да седя доста дълго време, но и при мен се получават болки. При други хора те се прививат, присменят пози. Добре, че имаше там едни специални пейчици за випасана, където им даваха да сядат малко по-удобно. Но наистина това е доста така сериозно изпитание, не само за психиката, но и за тялото. 10 часа на ден седене, 10 дена. Общо взето така е пълно мълчание, дълбоко медитиране. Това е първите 3 дена супер концентрация, след това почваш медитацията, осъзнаването, усещания, възникване, отминаване на усещането, възникване, отминаване, докато, нали, с идеята да не реагираш. Защото това помага наистина в живота, като така обучиш тялото си да наблюдаваш телесните усещания, било то, която и да е случка, която има емоционален оттенък върху нас. Всяко емоционално състояние има физическо проявление, нали, когато са ядосани, са стягане мускулите, са стягат сърцето, почват тук да бие, да гори. И примерно това е, нали, за гнева, за разни други усещания, примерно много ти се еде нещо и искаш нещо ново, слюнка почва да се оде, някакви такива неща, разбирате ли? И идеята е да не реагираш, а да насочиш вниманието върху самите усещания. Добре, нека да видим какво става на физическо ниво, слюнка, или пък ако си ядосан, топтене, стягане, загряване, потене. Наблюдаваш самото усещане. По този начин ти хем изместваш вниманието от мисълта, която ти е в главата за нещо, за някаква обида или за някаква несправедливост или за каквото и да е. В смисъл, нещо каквото е станало, и да не реагираш тъпо. Насочваш вниманието към телесните усещания, вниманието така малко успокоява ума, ти виждаш това нещо. По принцип, нали, като си медитирал дълго време, знаеш, че всяко нещо, което се появява, изчезва. Това допълнително психологически успокоява ума, но и то след малко наистина се отпуска и изчезва. Ти като го приемеш, нали, първата благородна истина е за духа, за страданието, ти трябва да я приемеш, цялата болка, цялото страдание, да го приемеш, да го усетиш, а след това вече да премахнеш силния купнеш, жаждата за вкопчване в нещо. И оттам насетне, нали, когато не реагираш осъзнато, можеш да поемеш контрола над ситуацията и да действаш разумно. Нали, не е нужно да се самонаказваш, о, болима. Не, бе, като те боли, осъзнай болката, осъзнай също и потика, който възниква на умствено ниво, да се премести или да се почеш, осъзнай потика, но не му се поддавай. Осъзнай го. След като го осъзнаеш, нали, ти не правиш някаква такава пътечка, за която да създаде навик. Като стане нещо лошо и да бягаме или да се бием, което е естествена реакция, помогнала за нашето съществуване, но в съвременния живот много често тая реакция води до неблагоприятни последствия. Идеята е да използваме тук предния дял на мозъка си, фронталния, префронталния дял, който е отговорен точно за такива решения, за мъдростта, интелигентността, да използваме, да действаме интелигентно. Това е.
Има неща, които не ми харесаха в курса на Гуенка. Това е по принцип там техният догматизъм. Вика, това е единствената чиста практика, която е била медитацията на Буда. Това не е вярно, но това е техният маркетинг. Аз не ги укорявам хората. Те са малко догматични в това отношение. Аз понеже интересувам се много, чета Бикко Аналио. Това е един будист и професор учен. Той е написал уникални книги за Сатипатана Сута. Ще споделя две от тях, които са долу, и той разглежда всъщност много подробно тая сутра. И може да видите, че випасана може да се прави върху най-различни неща. Много, много възможности има за практикуване, не е само един. И всъщност наистина човек е хубаво да пробва, да пробва едно, да пробва друго, но да го пробва за по-продължителен период от време. И тогава, ако има някакъв наистина ползотворен ефект, ако има резултати хубави и задоволителни за този човек, то да се придържа към тая практика. Няма значение каква ви е практиката, важното е тя да дава резултати. Това е. Може да се пробва нещо друго след време, ако първото не дава резултати. Общо взето няма значение, нали, отделни практики имат определена насоченост, но ако те дават резултати, които вие търсите, няма какво да скачате от тук. Там може да се пробва, разбира се, аз приветствам това, аз пробвам най-различни неща, но е хубаво за по-продължителен период от време. И това е. Общо взето, това май най-много не ми хареса за догматизма на Гуенка, но като цяло добре е, добре е, наистина много добре е структуриран целият курс, аз съм впечатлен, бих отишъл пак, бих пробвал и курса на Махаси Саяло, където е в неговата традиция. Хубавото, кое друго ми хареса в курса? Той е супер фригански, смисъл няма задължителна такса. В духа на будистката традиция те няма такса, будистите ходят с канчето и каквото им дадат, нали, храна, дрехи, това вземат. И така, курс е на дарение. Хубаво е наистина да оставите дарение, защото тези хора, които го организират, влагат изключително много усилие, средства, дори от собствените си джобове. В края на курса те изкарват един списък с разходите, които са имали за наемане на хотел, за храна, за такива неща, за полет на учител, защото там има учител. По принцип, практиките вечерта има лекция, която е на самия учител видеозапис. Гуенка вече е умрял, но записите са останали и са много полезни и ценни, като всяка вечер има беседа, която разисква определени неща и много точно обяснява какво става в ума ти всеки един ден. Много добре е подредено всичко, наистина, много добре. Но така да, идеята е, че е хубаво да се оставят там някакви пари, поне да покриете минималните разходи, които сте направили, нали, там за храна и спане, но да оставите и нещо за тях, защото това са усилия. Това е хубаво, нали, на курса, че е пълно фригански, не е някакъв задължителен, като повечето модерни курсове, където само за някакъв ден, примерно, или уикенд, че ти вземат 300 лева, братче, за няколко часа да ти говорят врелими кипели, да ти разтягат лукуми с примерно 10% полезност. Така че хубав е курса. Храната беше супер добра. Аз пореже, нали, съм на растително хранене, това ми беше основното притеснение за курса, не толкова седенето и мълчанието и ставането сутринта толкова рано. Храната ми беше основен проблем, но храната беше забележителна и по стандарт, в смисъл фригански стандарт. Имаше 90% от храната беше веганска, имаше малко масло, сирени и млечни, където се включваха, но те пишеха на всяко меню, на всяко ястие, кое съдържа примерно млечни съставки. И така, нали, голям палец за тях, big up. В момента не се сещам какво друго да кажа. Ако вие имате някакви въпроси, питайте, пишете коментари долу. Ако видеото ви е харесало, споделете го с други приятели. Дайте един палец нагоре и за Елфригана, да има така. Когато има повече палци и повече гледания, видеото изкача по-често и така повече хора ще могат да го видят. И това е май. Общо взето, випасаната е, може да виждаме ясно. Обаче това става, нали, с взиране, с всекидневно взиране, изследване. Благодаря ви!